През 1968 година в град Казанлък се открива художествена гимназия като филиал на Софийската художествена гимназия. Скоро училището започва да привлича интереса и вниманието на все повече млади хора от цялата страна, с многото и различни възможности, които предлага да се изявяват в областта на изкуството. И днес традициите, градени през годините, са запазени, а девиза на училището е „Нарисувай бъдещето си при нас“. Уча пространствен дизайн. Това включва разположението на предметите в пространството. В момента сме в часа по скулптура при господин Ваньо Колев. Правим седнала фигура, жив модел. Тази ни задача е по-ескизна. Освен дизайн и скулптура имаме рисуване и компютърна графика. Аз като бъдещ рекламен дизайнер си представям рекламата на нашата гимназия да започва с това, че всички тук сме едно семейство и се учим един от друг. Може би, колкото и странно да звучи за други, тук сме приятели. И ученици, и учители. Преподавател съм по скулптура, завършил съм това училище и в момента виждате моя паметник, дарение, който съм предоставил на училището. Въвеждането на специалността промишлен дизайн в гимназията е новаторско за времето си дело. Привлечен е да сътрудничи и роденият в Казанлък талантлив доцент Васил Стоянов. Днес младите хора продължават да раждат различни нестандартни идеи и форми за промишлен дизайн, участват в състезания и печелят награди. Главно искам или да съм аниматор или илюстратор, едно от двете, което стане. В момента си мисля героите за мой проект. Този проект е книга с илюстрации главно. Не може да се представя в друго училище. Просто това е идеалното място за мен и се радвам, че съм тук. Актуална и определено перспективна за времето на новите технологии е специалността рекламна графика. Затова интереса и вниманието на младите хора към нея е безспорен. Вече 20 години в гимназията има часове по компютърна графика. На 15 септември 2011 година на покривната тераса на учебния корпус е открита изложба висини. Показан е първия компютър, с който учениците прохождат в компютърната графика. Какво още се случва тук, ще ни разкажат самите участници в събитието. Ние с един компютър правят 16 преди 20 години. Започнахме с изучаването на българския вариант на програмата AutoCAD. А сега вече изучаваме по официалните учебни курсове на световно известните програми. Това е бъдещето. Без социални контролирани мрежи, без работа с компютърна техника и обработка на изображения, те няма да могат да си намерят точното място на пазара на труда. Аз съм специалност пространствен дизайн. В този час ние се запознаваме с програми за създаване и коригиране на изображения. Изучаваме програми като CorelDRAW, Photoshop. Освен да натрупаме знанията, които имам от тук, за мен в момента ми е важно да се изграда като лично, защото предметът ми е интересен и наистина искам да продължа с това да се занимавам. Но мисля, че човек, щом си харесва изкуството, щом може да го прави, все ще си намери пазар някъде. Създадох страхотни приятелства тук. Учителите всъщност те не бяха само наши ментори, които да ни водят, но те бяха и също така и наши приятели. Всички работещи тук съзнават, че работят с млади и крехки таланти, които имат нужда от подкрепа, имат нужда от прегръдка, имат нужда да споделят. Това е училището на сбъднатите мечти. Национална гимназия по пластични изкуства и дизайн академик Дечко Узунов, град Казанлък, е уникално училище. Защото тук царува свободолюбивият дух на ученици и преподаватели, като на всеки млад творец се дава възможност да изразява своята стратегия на поведение и да защитава позицията си на творец. Затова преподаватели и директор обичат да напомнят: нашето училище е било, сега е и винаги ще бъде художествената гимназия на Казанлък, в която се формират свободомислещи, талантливи хора на изкуството.